Изпратиха ми мистериозен буркан, пълен с всякакви бижута и днес ще го отворим заедно. По принцип, аз се скъсвам да гледам такива видеа. Не знаех, че продават такива мистериозни буркани в България. Това виждаш ли го? Трябва ми! Първо имаме няколко стикерчета. Ето това е Инстаграм страничката. Ако искате и вие да си вземете такъв буркан, много е забавно. И за подарък е много добра идея. Теглим първо. О, мага, това е дънков чокър. Запазвам. И между другото, каквото остава за мен, ще го редим на ето тази невероятно прекрасна, ръчно изработена поставка за бижута. Този малък бизнес, Инстаграма и ТикТока са Appa by Peppa. Хора! Ако ви трябва някакъв интересен подарък, или ако ви трябва за вас, продължаваме натам, кутията пълна с тайни. Това е обица, обаче аз за съжаление нямам дупки за обици. Всички обици, които имам са с клипсове, така че това ще отиде за някой от вас. Имаме тези перли. Това остава за мен. Най-сладкото гердан, това остава за мен. О, мъгъла. Това е част от бижу. Това е statement piece. Това е айконик. Абсолютно да. Това остава за мен. О, това е много сладък ключодържател. Малко розово и синьо меченце. Аз имам страшно много ключодържатели, така че този също ще отиде за някой от вас. Имаме една стич значка, знам точно на кой ще я подаря. Имаме още един чокър. О, мами, това е за мен. Shut the fuck up! И малкият детайл тук. Are you joking? Ще го оставя на поставката. Добре, стигнах до това сладкото лилавото, което гледах. Стига! Просеко ли е това? Това също е statement piece. Това, дами и господа, също остава за мен. Има още един много сладък ключодържател на стич, който също ще отиде за някой от вас. О, мага, човек! Тези убийци! Много ме е ядно, ще трябва да ги дам на някой от вас. Последният чокър. Това е камуфлажен чокър, който също смятам да си задържа. И последно в бурканчето, последен чифт обички за вас. Тутуру, ето ги пълни са с глитър. Ако искате да спечелите нещата, които останаха за вас, последвайте ме в Инстаграм, Линшо се пише там. И напишете коментар в този ТикТок, кое от тези бижута много ви хареса. За тази поставка аз нямам думи. Gorgeous! Това беше от мен!